И така, здравейте в следващият, по-точно първа глава на къщата на кошмарите. Wake up. It's time for the real nightmare to begin. Събуди се! Време е истинският кошмар да започне. Това каза човека. Добре! Събуждаме се в лудница. Чудесно! Чудесно! И вратата е отворена. Окей! Chapter 1. Прераждането. Добре, сега само да видим. Трябва да намерим, може би, прекрасно... Дим! What the did Дим? Трябва да намерим... Security alert. Area under lockdown. Please remain calm. And wait for further assistance. Да, ще дойда. Отивам там, където е момиченцето. Супер! Прераждането се нарича тази първа глава, се казва. Така. Оу, какво беше това е? Майко! Ето! Йес! Така, какво трябва да правим сега? Нещо да пускаме, може би? Тук няма ли... А, това? Някакво оръжие няма ли? Security alert rescinded. Lockdown removed. О, вече е отворено, но кой отвори? Hello? А? Can you hear me? Може да ме чуеш? Yes, I'm talking to да, you. Да, говоря на теб. Look, if you want to get out of here, ако си да се избъркнеш, прави точно това, което ти казвам. I know you have a lot of questions. Знам, че имаш много въпроси. Но сега е най-важно да пристигнеш до мен най-възможно най-бързия начин. Head to the cafeteria, then to the kitchen. You'll find a surprise waiting for you there. You'll need it. Трябва да те въоръжим. Отиди през кафетерията. Кафетерията. Мини през кафетерията към кухнята и там ще има изненада за теб. Добре. Окей. Окей. Само един си... О, what the... Остана, бе! Какво беше това, е? Вау. Така, мисля, че сме насам. Security alert. Patient leaving cell block without escort. Minim. Security and medical staff proceed to the cell detention area. Oh, what the fuck? Кой има тука? Oh, okay. Обувки. Обувки кървите. Обувки кървите. Тя не може да се мърдат. Абсурд. Така, ето кафетерия. Кафетерия. Това трябва да е като място за кафе, нали? Забрах как се казва. Охо, ето тук сме, да. И от тук трябва да отидем към кухнята, която предполагам, че е насам. Не е насам. Може би е насам. Да. Оооо, yeah, бебе. А, ти мъртъв ли си, човек? Мъртъв ли си, брат? Окей, да се надявам, че си мъртъв. Окей, дай знак си, майка ти! Знак си, че си жив! Знак си, готвачо! Готвачо! Върши се работата, не се би с хората, а така видяхме ти под поличката, моето момче. О, не. Любимите ми пози като умират. О, мага. Чеки, че. Значи това е дясната ръка. Е така. Чувствам се толкова добре, след като Рос ме уби. Ако беше някой друг, щеше да бъде гадно, но сега просто Рос... Рос, благодаря ти, толкова е готино да умреш в тази поза. О, е, сега ще има вечен купон в ада за мен. Махай, махай тази ръка! А, така. А, я да ви... Е, това най-готините пози, в които можеш да умрете. Чакай сега, добре. Нека да... Добре, това е по-нормално. По-природно. Така, нека да ти сложим тази ръка. Така. А, не. А, я така.
Айде грабни жоменка! Кришка мишка, салам, стой си там, окей. Страхотна поза. Окей, това не е готино. От! Така, е така пак мижа. Добре, окей, аз тия толкова сме си играли, стой. Нека да продължаваме, моите момченца. А, така, майко, имам телепатични сили. Ей, това е. Отваря вратата е. Мържи! Аре. Всъщност може би сме насам. Кафетерия. Е, сега ще мога да минем от тука. Yeah, genius! I'm a fucking genius. Така, имаме аптечка тука. Тук може да звънкаме някой? Не. Окей, да го вземем това. А! Да? Виждам, че открив моята братва. Нямаш къде колко ще ти нужда. Но нещата... Добре, отваря. Много грозна е била картинката тук, която станала в лудница ли? В какво е това? Така. Добре, нека да видим сега какво точно трябва да правим. Чакай сега малко. Нещо натам ли? А, мислих, че те ще ме убият между другото. Добре, чай малко сега. Какво трябва да правим, бе? Предполагам, че връщане назад няма да има сега, да. Тоест сме направили петварят були. Не? Ноп! Ноп! Така... Admittance to authorized personnel only. Окей. Окей, очевидно е, че трябва да се качим нагоре. Но след това какво трябва да правим? Е най-най-най-най-най-якия въпрос. Вау, как мога? Как мога да забия още толкова рано в играта, бе? Това може да го щупим? Опс. Добре, значи това трябва да го бутнем. Ето е така. Аха. Добре. Така, нищо не виждам. Виждам. Така, тук може би ще е по-добре така да го стоим. Аз. Просто така ще... О, фак. Профилактично само ще си... Светвам. Очаквам стряска. Да. Иска така, че на всяка стъпка. An inspection is required to proceed past this area. Please remain calm and await the nearby security staff. This is a standard procedure. Добре. Според мен ще аски добре, ако се намеря вече. Пушка, мушка, пещовче. О май факинг гад, не излизам там повече. Добре, супер беше това. Така. Нямам А, staff only. Можем да влезем тук някъде, не? Добре, нека да отидем тук тогава. Нека да затворим вратата, че се чувства много несигурно. Окей, явно нищо не може да направим, но по въпроса... In case of emergency, break the glass. Ето го, бипчо! Ого. Така, надявам се моят човек да го включи това. А, здрасти! Да, как скаш? Ромеро! Like you, I'm stuck in the cell hole.
There's been complications, and as a result, we're cut off. It's just you and I here, all alone, in a manner Само of speaking. Само аз и той сме тука. Good news is, I've heard that they're sending him. God damn it, I'm losing you. Look, I'll explain everything when you get to me. I'm unlocking the elevator doors for you. Just keep it faint. Oh no! No! Виждане. О, но. Махай се от тука! Имам пистолет! О, май фа... Не! Няма да изляза! Ти лут ли си, бе? О, да, това е взето от Fear. О, май fucking God. Айде, давай. Дали! Бе, кава за зона! Газ! Окей. Така... Сега. Ако в асансьорът се появи за момент жената, това 100% ще означава, че са го изкопирали от Fear. Окей, приключваме до тук, обаче уау, доста бързо дойде края на първа глава. Така, много ми хареса играта, може да си поделите вашите мнения в коментарите и ще се видим вече в следващия клип. До тогава и бъдете здрави!